Намираме се по пътеките край Пампорово и Смолян. Тук се провежда третото издание на състезанието по планинско колоездене в дисциплината ендуро. Тук що разбрахме, че всички са финиширали успешно, а това е единият от състезателите, който имаше проблеми с колелото. Ще ни кажеш ли как се държа колелото до края? Ами, добре беше. Имаше така леко при превключване малки неточности, но всичко беше перфектно. След като го ремонтирахте? Да, след като на поляната го ремонтирахме, просто малко настройките бягаха, но нямаше проблем. Бавно превключваше, това беше цялото. И всичко се размина благополучно. Как преминаха последните два етапа за теб и ще ни разкажеш ли малко повече за твоите линии? Да. Ами, значи, последните два етапа и на двата карах доста прилично, без много грешки, без падания. По мое впечатление можех и по-бързо, но то винаги така си мисли човек преди да падне. На последния етап тук, за сега в моята група съм дал първо време явно. Да. На предишния, второ, трето, нещо такова. Значи може би се бориш за някой от медалите? По принцип се боря, ма дали ще стане, ще ви. Да. Конкуренцията в твоята категория каква е? Ами в нашата категория е доста силна конкуренцията, въпреки че в мъже от 18 до 30 години някои от състезатели са значително по-добри от нас. Те са така няколко човека, които са много добри, но в нашата група има много голям обем от хора, които карат много добре, макар и не на нивото на другите чак толкова, но така близко. И просто много спорно е, защото сме на някакви секунди разлика постоянно и всяка грешка, всеки проблем нещо се отразява и става много така, интересно. Гонитба става. И все пак какви са впечатленията от това състезание? Прекрасни. Просто това за мен е най-доброто ендуро състезание от гледна точка не само на организацията, а по-скоро на трасето, защото тук в Пампорово най-ми допада трасетата са по-агресивни, с повече корени, камъни и така по-са тежки трасетата и това на мен ми допада, защото аз го харесвам това. И другите състезания също са хубави. Това е хубавото в България, че петелиш там колкото са състезания, всичките са доста различни. Тук едното е много агресивно, с много корени, с много стръмни участъци. В Банско, примерно, е с много по-гладки пътеки, с повече завои, с по-тесни дървета, с повече вратене. Много вратене има там. В София също е много агресивно състезанието. В Велико Търново са много приятни пътеките. Има няколко трудни участъци, но останалите са много така приятни за каране. И фактически така се получава, че може би в петте състезания има за всеки по нещо. Някой, който кара, примерно, даунхил и е много добър надолу, на такива участъци се чувства страхотно, обаче на въртене на някой друго състезание пак е по-назад и така. В крайна сметка има равнопоставеност на... Има баланс, да, което е хубаво според мен. И различно е. То не е, нали, да всеки път едно и също, ми е супер различно. Като трасете, като такова и просто затова трябва човек да се опита да умее и да кара на всякакви видове, нали, и на трудно, и на повече въртене, и на... Все пак това е в основата на ендурото да съчетава даунхил трасетата с крос-кантри. Точно така, да, защото просто тук трябва да е... някак си трябва да успееш да можеш всичко. Нали, то е ясно, че не може, но трябва да можеш да въртиш много, да катериш много, да издържаш цял ден, защото те са страшно много. И трябва да можеш да караш надолу като лути, така. Което е трудно всичко наведнъж, ама колкото може. Би ли посъветвал някой твой приятел да започне да кара ендуро? И с две ръце и два крака със сигурност, защото даунхила, от моята гледна точка, от моята възраст, нали, все пак съм на 35 години и вече ми е малко хардкор за мен, защото там просто трябва съвсем да си махнеш главата и което води до много лоши неща понякога, но по-малките, нали, когато си на 16-18 години, 20 е перфектно, нали, но... Дигат адреналина? А пък крос-кънтрито също е много интересно. Аз се състезавах дълги години крос-кънтри само. Но там е, нали, адски много въртене и така нататък, пък аз съм много едър и ми е много трудно по баирите и затова
тук е най-забавно, защото на крос-кънтри състезание просто там само нали, много натоварване, въртиш много и след това си тръгваш нали, след състезанието и това е. А тук сме цял ден с приятели, вицове си разказваме, караме на лифтове, набутаме, въртиме и постоянно сме заедно. Нали, имаме етапи, те са по 3 по 10 минути, след това пак се събираме всички и пак си говориме. Е по-така смисъл. Доста социален спорт. Доста социален спорт в сравнение с другите два, според мен. Може би и даунхила също е социален, но... Това е един от последните финиширали. Ще ни кажеш ли малко за твоите впечатления от всичките 5 етапа? Ами по принцип това ми е любимото ендуро. Етапите са страхотни. Буквално много пътеки съм карал. Бих казал, че първи и втори етап тук са ми абсолютно любимите пътеки в цяла България. Много са комплексни. Дълги са, имат много въртене, имат и сериозен елемент на даунхил. И в общи линии трябва да откриеш баланса между това да запазиш сили, да въртиш толкова, че да не губиш темпо, но пък и да запазиш сили за даунхил елементите, защото умората никога не помага. Даже много, бих казал, много пречи, когато трябва да се концентрираш, да избираш линии и така нататък. Когато скоростта е висока, когато си изморен е доста трудно. И все пак концентрацията в даунхил елементите е от изключителна важност. Абсолютно, да. На първия етап камъни много... Трябва да запазиш висока скорост, за да може да ги превземаш, иначе спираш доста големи. Аз бях с даунхил колело и за мен това не беше кой знае какъв проблем, но за господата с Соломонтин колелетата предполагам, че застигнах около 4 или 5 човека изпреварих там. И Той етап е доста дълъг. Да, етапът е доста дълъг и буквално явно на доста хора ни бяха останали сили за тежките даунхил елементи, които са по-надолу. Това е моето обяснение. Ще ни кажеш ли какви сте впечатленията като цялото състезание? Страхотно състезание. По принцип, аз тази година съм карал едно единствено ендуро. Наблягам повече на автомобилния спорт, но много исках това състезание да го карам, защото то ми е любимото. Има от всичко по много, става да се кара с даунхил колело. Нали, ако си достатъчно бърз и прецизен надолу, имаш шанс да победиш хора, които въртят доста повече от тебе, което е много важно, защото аз, например, въобще не мога да въртя, не тренирам и няма... Идваш основно за забавление, така да го разбирам. Да, абсолютно. По-голяма част от нас тук са предимно за забавление. Страхотно е, просто не знам какво да ви кажа. Страхотно състезание определено. Но това лично ми е любимото ендуро. Малко въртене и много спускане. Това е един от представителите на отбор Riders United. Ще ни кажеш ли какви са впечатленията ти от тези 5 етапа? Предполагам, че сте свършили доста добра работа. Като цяло, аз съм супер доволен от цялата организация. Получи се супер яко, хората са много доволни, стегнато, прекрасно време, супер яки трасета по отношение на това, че имаше нови линии. За някои хора очудващо нови, с други приятно изненадани. Аз като цяло бях наистина много приятно изненадан. Доста трудно се получи по отношение на това, че етапите са доста къдрави по отношение на камъни корени, но това прави нещата още по-интересни. Доколкото съм запозната, смятам, че това е твоята дисциплина, нали така? Да, това мога да кажа, че е моята дисциплина. Доволен ли си от участието си днес? Доволен съм, нямам травми. Това за мен винаги е едно постижение. Да, вече съм на този принцип. А вече, що се отнася до класирания, това винаги вече ми е на по-заден план. Щом съм окей и мога да продължа да карам, това за мен е перфектно. Скоро се включи в едно състезание. Може ли да ни разкажеш малко повече за него, защото знаем, че си тръгнал там с отличие? Състезанието се казва Мега Аваланч, провежда се във Франция, Alpe d'Huez. Става въпрос за един масов старт, тип наистина аваланч, като лавина, всички тръгват надолу. Това, което на мен лично, вече за втора година участвам там, това, което на мен лично най-много ми прави яко впечатление, че хората са супер отворени към запознанства, към
яко каране, въобще са много диви хора. И мен това всъщност ми харесва на цялото събитие, че хората са супер позитивни там. Срещнах се с хора от цял свят, от Австралия, от Нова Зеландия, от Норвегия. Това е якото събитие, това е якото на събитието, че събира хора от цял свят. Научи ли нещо ново там? О, да, научих, че имам още много хляб да ям. Това е основното нещо, а другото е, научих да се заболявам още повече по трасетата. Още повече. Това е за мен основно. Предвид дори така про-състезателите си правиха, как да кажа, фън през цялото трасе и това им правеше, как да кажа, правеше им чест, нали? В смисъл, че като смяташ, че човек, който е с много постижения зад гърба си, ще бъде винаги фокусиран. Не, напротив, те бяха отворени за абсолютно всичко, за всякакви дивоти. Това на мен ми направи удоволствие. Някой ден, дай Боже... Пак ли ще ходиш? Задължително. Всяка година ще съм там, защото всяка година срещам нови хора. Имам покани от цял свят да ходя където и да било. Това е за мен контактите, най-важното нещо, което получих там. А какви сте впечатленията от сериите до момента? За жалост не успях да участвам на един от кръговете на Витоша, но по преценка на останалите състезатели, те бяха още по-доволни дори от останалите кръгове. Мисля си, че точно така трябва да стават сериите по принцип. Има, предполагам, все още някакви неща за доизчистване, но мисля, че сме на прав път като цяло, като провеждане, като събитие, като организация и най-вече като трасета. Непосредствено преди награждаването е време да поговорим с един от състезателите, който се е включил в изграждането на трасетата. Ще ни кажеш ли колко време ви отне да ги направите в този вид, в който са в момента и в какво се състоеше вашата работа? Точно този вид, който са в момента трасетата, ни е отнел няколко години, понеже всяка година се стремим да изграждаме и да правим нещата по-добри от предишната. И общо взето даваме сърцата си за това нещо и така. Както казват хората, най-добрите трасета са направени от карачи за карачи и ти се състезава днес в състезанието. Ще ни кажеш ли какви сте впечатленията от останалите карачи и от твоето каране? Аз сравнително добре карах, доволен съм от това, което постигнах. Всички са много обичат точно това състезание, понеже наистина абсолютно натурално. Всички трасета не са изцяло направени от нас като шейпари, а са от колелата и от хората, които са вървели преди тях, преди колездачите по тях. А твоето колело как се държа по време на трасетата? Моето колело не мога да го натоваря и на 90% от това, които са му възможностите, понеже тези колела са направени за много по-хард абюз, дето се казва на чист български. Имаш ли си любимо? Колело? Трасе? Комбинацията от първи, втори и трети етап в това състезание ми е любимата. Прибиране от Пампорово в Смолян. Случва ли ти се да го правиш просто така за забавление? Да, случва ми се. Дори съм си засичал време и го правя за половин час. Да. Нямаш нужда от транспорт? Не, никакъв случай, имам си достатъчно. Алуминиев транспорт. Какви сте впечатленията като цяло от провеждането на Elevation? Изключително добре организирано към маркировка, особено нещата, които са свързани с проверка на колелата преди и след състезанието, което е много важно и всички състезатели по този начин се чувстват много сейф и всичко е окей. Дойде време и за класиране. При жените на трето място се класира Магдалена Русева. Втора в надпреварата е Йоана Начева. А първото място е за Маргарита Христова.
До мен стои победителката при дамите. Ще ни кажеш ли какви са ти впечатленията и доволна ли си от участието си? Много съм доволна от себе си. Се радвам, че завърших жива и здрава. Без падания, но беше доста тежко. Кой ти беше най-тежкият етап? Като етап, мисля, че първия, а като трансфер третия. Този, който е най-дългия. Колко време ти отне трансфера? Стигнах точно 3 минути преди да тръгна. Знаем, че ти се състезаваш и в даунхил състезания. Последните 3 етапа ли ти бяха най-интересни? Да, най-технични и по-към спускането бяха. Ще ни кажеш как се държа твоето колело по време на състезанието? Много добре, много съм доволна. Аз съм с ново колело и още му свиквам, но е доста добре. Това първото му състезание ли? Не, третото. До момента участва ли в останалите ендуро серии? Участвах само на Велико Търново и сега. Смяташ ли, че все пак имаш шансове да стигнеш до първото място в целият шампионат? Не знам. Наистина не знам. Не хода на всичките и няма как да знам още. Като цяло, какви сте впечатленията от това състезание? Много готино изкарване, много приятни хора, супер емоция. При категорията на младежите нямаше конкуренция, но единственият участник получава медал – Симеон Павлов. В класирането при мастерите над 40 години трети е Лъчезар Стаменов, втори – Сандор Видък, а най-бърз в тази категория е Петър Тачев. Мастърс от 30 до 40 години бе категорията с най-сериозна конкуренция. Антон Настев се нареди на трето място. Второто място е за Емил Кръстев, а първи е Андрей Балевски. В категорията на мъжете от 19 до 30 години на трето място е Стоян Върбанов. Втори се класира Добромир Добрев, а най-бърз е Иван Колев. През този сезон Пампорово прие множество интересни събития и отново се доказа като една от любимите байк дестинации в България. Elevation 999 е последното събитие за това лято и е един перфектен завършък на един успешен сезон. Това беше всичко от днешният епизод. Проследихме едно от най-интересните състезания в дисциплината ендуро на планинското колезене. Надявам се, сме допринесли за вашето добро настроение. От мен Поли Владимирова, довиждане и до нови срещи!